На финала отново у нас с добра идея. Оказа се, че има алтернатива на басейните и климатиците в Жегите, при това в града. Тя включва, разбира се, много вода и желание за връщане в детството. Примерът е от Шумен. Има ли и какъв е начинът да избягаме от жегата, ако не сме край морето и не разчитаме на климатик? Алтернативата, която ви предлагаме, е мокър хокей. Повече голове в противниковата врата с по-малко падане е гаранция за успех. Ето и нагледен пример от Шумен. Вкарваме голове с едни мокри парцали, да се каже, не знам, една малка топка. Падаш, ставаш, парзаляш се, пръскам се, целите станахме мокри, но е горещо иначе. Те е по-добре. Най-добрата тактика за победа е да успееш да се задържиш прав, да съдиш играта и в удобен момент да изненадаш противника. И ако от тук сте излезли сухи, ви предлагаме бой с водни бомби. Урок по точен изстрел ни дават скаути, които са на лагер край града. След успешния старт, за да заредят оръжията си, на опашката за вода са както децата, така и родителите им. И ние станахме деца. И им пълним на тях балончета, за да могат да замерват. Сами се учат, гледат един от друг. Който целя, колкото може повече. Всички можем да се забавляваме. Мокрото парти е подарък за абонатите от местното ВиК. Един такъв хепанинг мисля, че докосва детското във всеки. Малко имаше и технически проблем, който наложи по-малко атракциони. Този, за разлика от друг път, техническият проблем зарадва по-големите. Липсата на вода ги изстреля към шатрите с бира. Дали пък тя е алтернатива за справяне с жегата? Изводите оставяме на вас.